Здравейте на всички и добре дошли в първото видео на Geometry Dash канала. Започваме поредица на Geometry Dash. Ще се опитаме да минем цялата. Както виждате, не съм с платената, играя от телефон. Защото просто не искам да давам пари за игри. И защото на компютъра не успя да си изтегля хакната. Така, както виждате, съм минал някакви нива. Ще почнем от начало. Надявам се звука да е хубав, т.е. да не се чува примерно натискането на екрана във видеото. Ако ли не, това може би ще е последния епизод или просто цялата поредица ще говоря след като съм снимал видеото, т.е. няма да е от първо лице, ами снимал съм видеото и след това коментирам просто какво съм направил. Не знам. Ще го кача този епизод, каквото и да стане, но ще обещам. Така, играем първо ниво. Не съм играл от... не знам дали сте гледали шортовете, които качих преди може би 3 месеца или 4. От тогава не съм играл. Сега играя за първи път и като цяло се опитвам да не съм... надявам се да не съм позабравил нещата, да се справям пак така добре, както минах онези нива и така, да. Като цяло сега играем първо ниво, надявам се в това видео да минем първите 7 нива или първите 10. Айде, първите 10 ме съмнява, ама първите 7 поне да ги минем. Така, първо ниво го минахме от първия опит. Това е първо ниво. Сега второ ниво. Хора, матурите минаха преди... така може да гледате предишното видео, което коментирам, че минаха и се радвам, защото това беше абсолютно мъчение. И сега лятото ще качваме на най-различни игри. Също така искам да се извиня за това, че не може да има оригиналната музичка от нивото, понеже тя е копирайт. Ще сложа някаква музичка, колкото има, и ще го оставя така. Нямам се да се сърдите. Минаваме си сега и второ ниво и първите 10 нива не сам няма да ги минем, все пак съм позабравил нещата. И хора, не ми се смейте, обаче искам да пусна стрим, обаче не знам къде се пуска стрим. Пробвах един път, то беше абсолютно и след това не съм про. Не знам къде се пуска стрим. Туториалите не ми помогнаха. Цяло, да. Не знам кой ден ще излезе това видео, мисля, че на 24 или 5. Нещо такова. Да минаваме и второ ниво сега. Ако го минахме пак с един опит. И така, ако ги минем само с един опит, ще е доста добре. До тук са минали 4 минути откакто снимам. Ако успеем да минем всичко с по един опит горе-долу, значи ще успеем да го минем за около 20 минути. Или 15. 7 нива, 15 минути, да. Ако ги мина за 15 минути, няма да е много дълго видеото, но може да гледате предишното, както казах преди малко. Не знам защо пак го казвам, но може да го гледате предишното. То е първото за лятото все едно. За времето, в което матурите вече са минали и всичко е свършило. Вече съм свободен. Да, нищо подобно. Не знам, все тая. Така, не знам какво ви кажа, така че ще забързам видеото, докато мине нивото. Така хора, минахме и това ниво от първи опит и вече преминаваме към четвърто. Първите 7 нива май съм взел всички монети, но осмото просто не ми си играше след като минах.
го и вече ми беше толкова интересно. Нямах никакво търпение да разкарам. Така, минавал съм нивата, ако се чуете, що не почвам от начало, защото просто не искам да си затрем прогреса. Тук трябваше да съм умрял. Буквално скочих още един път, а не трябваше. Не исках си затрем прогреса, който съм направил и просто не тръх играта. С това няма никакво значение, важното е да ги мина. И нямам се да има още видеа, ако няма лош звук и ако не си изтоща телефона. Та игра вече е малко безинтересна, само беше интересна, когато качвах шортовете, па и тогава не беше много интересна. Така. Надявам се да не е съвсем скучна, то да мога да играя и да има някой, който да я гледа с интерес. До сега бая говорих до тук в видеото, обаче за напред не знам колко ще мога да говоря, защото все пак си гледам играта, да говоря, мога да се разсея, да умра и да проваля това, че до тук сме минали всичко с по един опит. Надявам се да успеем да минем до 7 с един опит, ако успеем да ги минем всичките с един опит до 7, ще е голямо постижение. Хора, пишете едно коментарче дали ви харесва да играя на тази игра, да ми предложите някоя игра, на която мога да играя, нали, достъпна, а не да трябва да плащам. Да. Имам идея за една игра. Няма да издам. Ама имам идея за една игра, която може би доста ще ви хареса. Обаче не знам. Пишете коментар, пък ще видим. Това си е за напред. Нямам какво повече ви кажа, така че ще го забързам. Хора, минахме и това ниво. Пак си един опит. Тук сме минали 5 нива с един опит, 6-то ниво си го спомням като не толкова готино, така че може би него няма да може само с един опит. Ще разберем. Шесто ниво беше по-трудно, понеже точно към края има едно място, на което много умирах преди да го мина. Питам се всяка монета, за която се сетя, просто да я взимам. Защото не знам. Просто всяка къде се сетя да ги взимам. Не знам що. Но пак не знам какво да ви кажа, така че ще го превъртя до там, където сигурно ще умра. Докато го мина. Хора, умрях. Ще кажа на всички нива с по един опит, ама пък доста нива минахме с по един опит, 5. Тук скочих, сигурен съм, че тук скочих. Това не беше умиране, това не се ври. Пишете долу в коментарите дали качеството е добре и звука и дали се чуват някакви шумове или нещо такова. Защото знам, че във всички видеа почти, които съм говорил до тук, са се чували някакви гадни шумове, които просто... Да. Всички видеа тук не са били много... Кой знае какво. Ама... Да. Този път няма взема монета, защото... Да. Неща. Ай, тук ще я взема. Повече няма да я взема. Умрях за 505 път. Казах 15 минути сигурно да минем първите 7 нива. До тук са 11. Успеем да минем сега 6 от този опит. Може би ще са около
15 или малко по-малко за единиците, така че да. Хората не стигахме от тук. Този път си казах, че няма да взема монетата. Въпреки че тя е по-лесен път, отколкото да минавам през цялото това. Добре, минахме това и ето тук има едно много гадно място, на което винаги минавам. Ето така, мина го. Минаваме нивото. Омага хора. Минахме нивото на точно 12-та минута. С 5 опита, какво да правим? Не може всичко с един. Почваме седмо. И седмо е малко по-гадно, особено края. И се надявам и него да минем. Поне него. Ще се пробвам да мина и 8, но много ме съмнява. Да. И хора, стигнахме в второто самолетче. 70%. Успеем да минем това ниво от първи опит. Ще е постижение, защото е по-трудно от предното, но предното си е предното. Минахме го. Е тая част. Имам предвид, че е много гадна. Нещо тук. Била толкова гадна. Добре, минахме и това ниво. Ще се пробвам 8, ако минем много бързо, ще се пробвам и 9 и 10. Минем първите 10, ще е най-хубаво. Ме съмнява. Тук нямам никакви монети. Не съм взел никакви монети. И се надявам да взема някакви монети. Пробваме тази монета. Успеем да минем нивото с 2 монети. Добре. Въпреки че тук няма трето демо ниво в тая лайт версия. Elite или лате или лайт. Да. Няма го трето демо ниво. Има само първите 2, които съм отключил. Така че не знам какъв смисъл да събирам монети. А просто ги събирам. Етап първо няма и се опитвам да взема, защото е гадно. И тук шанса да умре е огромен. Това не знам какво стана. Буквално не знам какво стана. Тук трябваше да умра. Избързах, а пък не умрях. И това много ме дразни, като ме обърне наобратно. Не наобратно, ами на другата посока се движа. Просто то ми е по-трудно, отколкото е така. Съм наобратно. Тук знам, че има още една монета, но няма да има с нея. Една монета и една монета. Умрях. Да умряхме. Ще видим като стигна по-натам. Пак умрях. Защото... Значи... Добре. Този път трябва да го мина. Нали? Този път го минавам. Да. Точно така. Подяваме. Няма да успея да умря. Пак умрях. Вече сме на 6-тия опит. Това ниво може би няма да успея да умря. Добре, караме до 10-ти опит и ще се пробваме на 9-то. Хора, пак умрях на 74% на абсолютно същото място. Сега пак умрях. 8-ми опит за 8-мо ниво. Може и да успеем. Хора, почти стяхме отново на същото място. Този път ще се опитам да го мина. Не да умирам. Не е трудно. Оп. Минах го. До тук не сме стигали. Сега ще разберем дали ще го мина. Але това ме стресна, бях го забравил. Умрях на 91%. Не. Ще пробваме 9-то. И 9-то не ми се вижда много розово. Мисля, че в това видео няма мине нищо. Видяхме пред 7.
Ма до там. Това не знам сега добре ли е, ли е. Поне още едно трябва да мине. Дали ще е това или 10, защото 10 е по-лесно и ми е любимото ниво. Може би ще е 10. Защото като го гледам това ниво и ми се струва, че да можем да го минем. Не можем да стигнем до 20%. Все още. Мислях да взема монетата, но се отказах. Това е много гадно. Това е много гадно. Това изобщо не го харесва. Добре, мина по някаква случайност. И сега сме на коща на 73% сме. Това изобщо го ненавиждам. Мина по някаква огромна случайност. Не знам какво правя, но нещо правя и умрях. Защо трябва да е толкова трудно? Поне има някакъв прогрес на 90 и колко умряхме. 96 ли? Нещо такова. Почти бяхме към края. Но умрях. Най-лесно. Да. Ако ще да умра 3 пъти за малко. Тук не знам как не умрях. Добре, следва гадното. Добре, това не е толкова гадно, не знам, ще го възприем като гадно. Пак сме на същото място. Този път не умряхме. Няма да коментирам. Но пък вие може да коментирате. Че даже взех и монета. Леле. Добре. Сега се съсредоточавам и го минавам. И пак умрех на същото място на 87%. Защо трябва да е толкова трудно? Защо? Не, това не го също се отказвам. Да минем екстеп. Любимото ми ниво е, лесно е, не би трябвало да имам някакви затруднения с него. Минаваме ли не? Ще минем него в това видео, гаранция. Докато не го минем, няма да се спре видеото. И след това край. Толкова за днес. Ще се върна на другите две нива, които оставих. Следващия път. Това ниво ми харесва най-много, защото може би има най-добрата музичка в играта, която буквално не мога да ви пусна. Сега, един път рискувах, чих шорт с абсолютно същата музичка, която е в нивото. Надявам се нищо да не стане. И това сега е лесно. Цялото ниво май е лесно. След това ниво е доста по-лесно от последните две, които си играхме. И него си го спо... Какво стана? Какво стана? Как че си го спомнил? Не знам, що скочих така. Даже само видях как прелетях и се ударила. Будила. Това ниво е имам монетите, няма смисъл да ги взимам. Така че остава само да го мина. Няма да го мина. И напротив ще го мина.
много трудно. Само не е много приятно. Трудно е. Трудно е. Как може да не успея? Така, хора, отново сме тук. Този път няма да умра на същото място. Този път ще се постарая да не мъра. Хора, минах. Накрая сме. Тук ако умра ще тъпо. Накрая сме. Хора, минах нивото. На 38-та минута. Благодаря, че гледате и до следващия път.